Сега ще ви разкажа какво да не слагате върху зачервената реагирала от слънцето кожа, така че да може да се възстанови по-бързо и да не задълбочите тази реакция. На първо място е всичко, което съдържа алкохол и спирт, в това число и парфюмите. На второ място избягвайте етерични масла, които съдържат мента, камфор, спирулина и репелентите за насекоми, за да може по-бързо да се възстанови кожата. Всичко, което съдържа мас, вазелин, мазни продукти, особено домашни кремове, трябва да бъдат избягвани, защото запушват порите и задълбочават, и всичко, което съдържа лимонов сок, оцет, кърпички с лимонов екстракт могат да раздразнат допълнително вашата кожа, когато е в това състояние. Избягвайте тези продукти, не забравяйте. Ако зачервяването от кратко излагане на слънце се задълбочи повече от един ден, имате усещане за болка или мехури, трябва да посетите лекар.